От три денонощия екипи на ВИК Благоевград работят на терен в Рибново, за да бъде нормализирано водоснабдяването в селото. Това заяви на пресконференция днес управителя на дружеството инженер Росица Димитрова. Абсолютно отговорни сме. От неделя вечерта колегите се опитват да размразат двете водохващания, които водоснабдяват Рибново. Има 30 см ледени образования. Така че изключително е тежко положението предвид ниските температури и това да се прехвърли отговорността само единствено на дружеството, първо не е редно и веднага ще попитам къде е общината в случая. Изложеното дори от кмета на Рибново и жителите не отговаря на истината към настоящия момент. По-скоро бих искала да заявя, че може би госпожа Капитанова, общинския кмет, вече влезе в предизборна кампания и с всички сили и най-вече използва настоящото положение с проблема с водоснабдяването да така вмени вина на дружеството. Категорично искам да заявя, че сутрешните интервюта и изложеното в сутрешния блок не отговаря на истината. ВИК Благоевград е отговорно дружество. Оператор е на територията на 11 общини от област Благоевград. Така че нашата работа е 24 часа в денонощието да подаваме вода на нашите потребители. По думите и водопроводът е собственост на община Гърмен. Той влиза в експлоатация през 2012 година и е придобит като актив от ВИК Благоевград през 2016. От 2016 година това е актив предаден на ВИК оператора, но активите са публично държавни и общински. Това е актив собственост на община Гърмен. Госпожа Капитанова е била заместник кмет, когато е изграждано това така наречено трасе на Башев. Изразходвани са едни огромни средства, около 3 милиона, доколкото знам, това ми е информацията, за изграждане на 17 км водопровод. Предаден е и е влезъл въведен в експлоатация през 2012 година. Така че от тук нататък каква вина има дружеството за некачественото изпълнение на тази инфраструктура? Ние експлоатираме това, което ни е предадено и полагаме максимални усилия да подаваме вода на хората. Абсолютно ангажирани сме към проблема. Инженер Росица Димитрова коментира и опитите на жителите на село Рибново да размразят собственоръчно с огън страничен водопровод, който не е част от мрежата. Сега, тези действия, които са правени като самоинициатива от страна на кмета и на имало и някакви граждани, които са се сформирали, са се опитали да размразат един друг ръкав, който е нерегламентиран. И сами по снимките виждате как е, защото доста в медиите вече се развъртяха едни снимки. Този водопровод е на повърхност, на земната повърхност или на 2 см под земята. Абсолютно недопустимо е да бъде изграждана такава инфраструктура и ние казваме, че няма да допуснем един такъв нерегламентиран водоизточник да попадне в водопроводната мрежа на село Рибново. А решение на проблема има. И то е изграждане на новия водопровод, за който община Гърмен все още не е изготвила проект. Като има начин да се реши проблема, разбирате ли? Ще ви покажа преписките. 4, 5, 6 писма са писани. И е водена кореспонденция. Ние ли да направим актуализация на проекта? Ма пак казвам, там си е проблем, но проблем има решение на проблема. Има решение на проблема. Само аз питам къде е ангажираността на общината. Не можем ние да им направиме проекта, ние не можем да им го внесеме, ние не можем да им търсим средства за финансиране. Въпреки, че пак казвам, ние сме отговорни. И към момента съм информирала и Министерството на регионалното развитие като наш принципал и заместник-министъра, че са необходими средства.